Аз съм Аргон 29 и тази част я снимам за трети път, но вие гледате трети епизод от новия ми канал. Днес няма да играем на Clash Royale, а ще ви покажа колко съм развит в Clash of Clans. Не играя много дълго, от 2 месеца. Ето сега даже ще ви покажа. Барбериани 3 левел, Джайанти 2, Балони 2 и Уизарди 2. Ето до тук всички тези неща. Не използвам само арчери, гоблини и бомбари. Ако случайно се случи някой да ми донетне от тук, ги използвам, но не чак толкова, защото почти не ми донетват. Виждате, там хола ми е 6 левел. Кулите не са ми 6. Това тук забравих, че трябва да го апгрейдвам, да. Днес ми се апгрейдна там хола и си купих ето тези стени. Сега апгрейдвам тях, защото тези, нали, мога и така си ги правя. И да защитавам просто оръжията. Най-важните неща и тук са открити, аз нарочно така съм направил. Няма да видите по колко год получавам, защото много ясно трябваше да стане проблем, да ми падне батерията. Нали, циганска работа. И затова днес ще ви покажа една битка. Ще ви покажа и дали изобщо мога да си купя нещо. Ще подсъкам малко Clash Royale и ще спирам видеото. Така няма просто какво да се обяснявам, да направим една битка. Този лесно ще го пробия, но това тук ще е проблем. Затова няма да атаквам него. А може да атакнем ето този. И така ще направим. Аз винаги не знам. За мен е добре да пускам лайтинга ето тук, за да гътам тази. Да горя да ми бие по балоните. После визърди, след това балони, след това джайанти и накрая барберианите. И просто гледайте. Барберианите тарашат всичко. Уизардите и те малко им помагат. Балоните умряха за отрицателно време, защото са малко. Иначе, ето виждате просто, ако успеят да стигнат до на това нещо и тук плюе, само забравям името, май беше Мортър. Ако стигнат до него, направо ще го изнесат, ама Уизард Тауър ще попречи. Тук има 3 кули, които пазат. И ще е доста трудно. Но уизардите бият по Уизард Тауъра, бият и това, как му беше името, пак не забравих. Кенон май. И го строшиха. Виждате, аз главно заради уизардите апгрейдвах, иначе почти заради нищо друго. Главно заради уизардите апгрейдвах бараката. Гледайте просто по колко демидж правят, пък ако са апгрейднат на по-висок левел, направо мачкат. Гледайте просто, гледайте. Ако се съберат повече, нищо го няма да стане, всичко се случи. Верно. То си има. Нищо, барберианите уизардите ще се справят, но още 1 минута и 25 секунди. Джайантите ще пробият и ще излязат. Дайте. Пробивайте тук. Както и да е. Може и да не успея, защото тръгнаха едната тук. Гледайте, просто гледайте. Тук пробито, тук. Направо сме им пробили света, както се казва. И готово. Ето, виждате, easy game, easy life. Атакнахме ги и спечелихме. Може да направим още една атака и от клан Кастъл, мисля, че беше. Да, можем да вземем 80 000. Така че
Имам ли лайтинг? Само да проверя. Ще пусна се прави един за после. И тук ще направя ето така. Само че не мога, майка му. Както и да е. Ще взема 70 000, ще си направя армията. Този не искам. Хубав луч ще ми даде. Само че не искам за пълно да атакам, защото направо ще ме скъса. Този може и да успея. Особено след като и тук има пространство. Няма да се опитвам. Този просто не искам да го виждам. Просто вижте. Вижте за какво стана въпрос. Гледайте. И ще взема Дарк, аз ако си подсила лайтингът, ще го садна и ще му взема Дарк. Ама нещо. На мене ми трябва някой по-слабичък с по-хубав лут. Този не е лош. Но тъкмо сега ми трябват парички. Така че няма какво повече да се чудим. Пускаме лайтинга, пускаме визорите. Балоните ще ги пуснем най-за накрая. Нека първо джайантите да строшат товато. Но сигурно ще се провалят, защото те ги стрелят от 3 места, 4. Те всичко умря за броени секунди. Гледайте просто за какво стана въпрос. Визорите просто да не говорим, те са не човешки. Барберианите умряха. Осрахме се тук първо. Осрахме се. Тежко. Осрахме се. Нищо не взехме. О, не съм пускал още балуните. Аре балуните. Сега и те да умрат и всичко да приключи. Ето, един докато стигне до това и вече умря. Извинявам за това и втория и трети даже вече умря. И изгубихме. Изгубихме, скъпи зрители. Ето, остана само един и той сега ще умре. Той докато се накани да пусне. Тежко сложихме. И да пусна Clash Royale. Явно, че няма да следи в този епизод. Ще бъде в друга. Вие няма да видите как фармали. И така, драги дами и зрители, ние отново сме тук. Ето, както виждате, пуснах Clash Royale и той вече е готов. Да видим какво става в новия ми клан. Кой си ти? Няма да говоря сега глупости, иначе ако не снимах, да съм го скъсал, ама за жалост снимам. Не че нещо, нали, харесва ми да правя клипове за вас. Ако искате, тук нямам голд, ако искате да видите често опенинг, ми кажете да фарма честове. Ако искате също да видите клип на друг епизод, на друга игра, излагах ви, ударете един лайк, ако ви харесват моите видеа, абонирайте се и няма какво просто друго да ви кажа. Ето, дропнах леко купите. Това все още ми е дека, няма какво променям. Също може да ми казвате дек, примерно с пека, съжалявам за това, с Giant, се му забрани името, с стрели, с гоблини, с валкирията, с Бейби Драгона, с скелетите, с Бом Тауър, с Томстоун. С каквото си решите. Може и ето тези неща. Пишете долу в коментарите, ще си харесвам един дек. Изберете 8 карти, имам 53. Ето, разгледайте ги хубаво кои карти имам. Може да паузирате клипа и да си записате даже ако искате. Вижте кои карти имам. Бавно ще скробвам надолу. Ако искате запишете. Може, ако може дека да не е много скъп, да не прави поне
колко? 4,3. Защото моя сега е 3,6. Защото виждате. Две карти по 5, една по 6, две по 3 по 3 карти, де се струват по 3 еликсир. Една карта с по 2, която е запа и Mirror, естествено, с която карта си реши. Примерно принца, изчакам. Имам 10. Пусна принц по-назад, изчакам още едно, пусна още един. Ето, примерно, фащам един принц и го слагам отдясно, фащам другия го слагам отляво и така го атаквам и той се чуди какво да направи. Нека сега да направим една битка и да видим с кои карти ще се падна. Но естествено, че няма да са добри. Good luck! Да го пожелаем. И той явно директно атакува. И ето тук ще му пуснем един зап. Ще му пуснем една принцеса. И след това едно уизърче. Да се концентрира върху уизърда, не върху принцеса, защото както знаете тя има малко живот. Но застава ето тук на моста и всичко приключва просто. Не дей атаква по принцесата, молец. Стига да е. Виждате просто валкирията. Не знам, може и да си направя дек с нея, но прави отвратително много демидж. И скелетон армито много бързо го гът. Просто въртни се един път, ето или торнадо, може. Може с какво си решите. Може и Селит Барбериани да има, може и Гоблин Барел. Но легендарката със сигурност ще си я ползвам, защото ми е първата и много съм искал легендарка. И ще си я ползвам поне докато не ми се падне по-хубава. Затова, ако ми хареса дека ви няма принцес, ще сменя някоя карта. И на нейно място ще сложа принцес. Много се извинявам, но това ми е първата легендарка и съм много хайп. Както казва Преславието на Дрит Иванов. И съм много хайп и сигурно ще паднем от този. Само да видим добре, видеото още е нормално. Пуска Валкирия, аз пускам Уизардче. Ето така. Пускаме една принцеса ето тук. Да започне да стреля. Вадим още едничка. Да стрелят по кулата. Слагаме зад на това драконче. Пускаме елит барберианите. Да атакуват. После им пускаме един Гоблин Барел. И нямах зап, съжалявам за тази глупост, която тук ще направих. Но ще сложим тогава така. И ще се опитаме да спечелим. Просто стискаме в момента палци, допенца, каквото има, нали? Само че ще ни бият, за съжаление. Скъпи зрители. Ще изгубим, да. И казваме му good game. Хвърляме Гоблин Барел, пускаме и това и какво стане? Казваме му good game. И мисля с това да приключваме този епизод, защото стана прекалено дълъг. За вас аз бях Argon 29 и ще се видим в следващия епизод. Довиждане!